пускам да записвам без сценарий. Отново съм тук. Днес сменяваше и сте си питали какво става по дяволите. Някои хора се притесниха за мен последния месец, за което... Не! Това не е не трябва да е голям благодарност, че някой се притеснил за мен. Напротив, обратното. Защото наистина може по 100 месец да ми се е случило нещо. Слава на Бог, не е станало да е така. Но благодаря на тези, които са питали през този месец. Защо ме нямаше през идния месец? Сега ще обясна. Реално този challenge day трябваше да излезе много по-рано. Но просто в момента реших сега да го пусна. Първо да ви обясня причините защо не снимах. Те са конкретно две. Първо, исках да си почина една идея, защото много неща ми се бяха насъбрали и просто имах време от почивка, имах време да релаксирам малко, защото понякога човек може да изпуши, когато прави някои неща навременно и това стана с мен и затова просто реших да спра за момент. Та втората причина е, че просто исках да умисля наистина на какво ми се снима, защото да си признавам, загубих мотивация реално тогава сним, затова просто реших да си почина. Не, че нямах идеи, просто нямах мотивацията, която вие виждате в клиповете ми, защото винаги има мотивация, но този път просто бях изгубил и ако снимах, просто клиповете ще бъдат тотален траш. Реално снех два клипа преди две седмици, един драфт, един пак опенинг. На драфта бяха два драфта, един паднах на финал, втория го спечелих, но просто не бях в муд и буквално нямах никакво желание да снимам, просто исках да си изиграм мачовете и ги спечеля и имам някакви награди. Затова просто това видео го изтрих. Получи супер готиното, обаче нищо на мен не ми хареса как аз съм се държал по този начин. И бях само един пак опенинг, който пакнах доста спешъл карти, но отново загубих мотивация и просто ще изтрия клипа. Това бяха причините. Сега ще обясня какви промени ще настъпят в канала. На някои от вас може би и това ще им хареса, на други не, но те трябва да настъпат, защото винаги съм снимал това, което аз искам. Не съм карали на сила да снимам това, което трябва. Винаги съм снимал това, което аз искам и което ми достава удоволствие на каквото и да е. От тип контент на игри, влогове и други работи. В момента ще правя от тук нататък доста разнообразен контент. И не говоря само за FIFA, говоря и за други игри, но говоря и за клипове свързани с киното, за което ще минем по-нататък. От септември месец до сега, от септември до януари, клиповете ми са 100% FIFA. Нямало е Fortnite, което между другото последно взех да игра Fortnite с приятели. И може би ще се върна към Fortnite, което не знам. Но ще видя. Загубих интерес към играта. И по-точно към Ultimate Team. Ако видеята ми от тогава до сега са 100% FIFA, то в момента видеята ми ще бъдат 40% FIFA, 40% видеа свързани с киното и 20% други видеа. Това ще бъде контентът на канала ми от тук нататък. За някои от вас няма изобщо това да им хареса, защото вие сте свикнали аз да играя FIFA и да ви забавлявам по такъв начин, но мен ми се прави друго. Не можеш цял живот примерно само да ядеш едно нещо. Имаш нужда от друга храна. И това съм аз в момента. Мен ми трябва нещо друго. Защото реално FIFA-та загубих мотивация да играя. Не съм играл Weekend League от началото, не съм играл Свети Валентин Уикенд Лига, повярвайте ми, от тогава не съм играл, минало е месец тогава. И просто в момента ми е много по-спокоен, откогато не играя Уикенд Лига и не се пренатоварвам, защото здравето е на първо място. Е, това го осъзнах след като спрях ни, защото си късах нервите. Но след това, като играх онлайн мачове, бях наистина по-спокоен. Съм играл онлайн FIFA от две седмици и не искам да игра, защото реално аз не спирам, не намалявам FIFA да слушам заради геймплея, какъвто е онлайн. Просто този геймплей онлайн ме отвръщава. В смисъл, аз свикнах с него. Играта си е най-съща всяка година, просто. За жалост е така. Някои си го признават, но е така. Говоря от към геймплей и към графики. Но от към модове също е различно. Така е, но просто и един си оправят сървърите. Това е. Това не е оправдание, това просто по цял свят и си е факт. Вие видяхте преди 3 седмици спираха сървърите, аз не можех да вляза, разбирате. Бях в началото на март, когато пуснаха гриповата ваканция, втора епидемия в Пловдив. Сказах, че може би ще играя една Weekend League, за да видя дали ще почна пак да играя онлайн. Но просто видях, че спряха сървърите за няколко пъти и буквално не можех да вляза. Бяха пуснали пак сървърите, но аз пак не можех да вляза. Да, ще you lost your connection. И от просто тогава си казах, няма стан. Този контент някои от вас няма да го добрат, но просто аз искам това, което да снимам. Съжалявам за тези, които може би ще са разочаровани от този факт, но просто трябва да продължа напред. Ще има FIFA видеа, сега ще ви кажа какви тип видеа на FIFA ще има. Драфтове не знам дали ще има, пак опенинг няма да има за сега. Реално драфт и пак опенинг ще има чак Team of the Season. Колкото и промота да излязат в момента, мен просто FIFA не ми е интересна. Загубих желание да играя FIFA онлайн. Единствено играя FIFA с приятели и да се към кариера. Само това правя в момента. Просто Ultimate Team не ми достава никакво удоволствие, затова за сега няма да има Ultimate Team. Реално ще продължа кариерата
която наистина доста от вас се харесват. Друг тип видеа ще има Co-op Seasons, но не мога да ви обещая. С един мой много добър приятел, колега ютубър, с което ще направим тези видеа. Може би отгадете в коментарите си кой ще правя Co-op Seasons видеа. Тоест това ще бъде реално поредица, която няма да е с фейскам, но ще бъде доста готина, която ви обещавам, ще бъде забави. И може би правим всяка оферта. Може би това ще бъде за съдържанието на FIFA до момента. Тъп. Другите 20%, които ще са от тези видеа, ще бъдат различни. Може би ще има GTA видеа. Не обещавам, но може би ще има Fortnite, въпреки че съм малко по-зле. Не обещавам, но от другите тип видеа ще има Fortnite. Ма говоря с приятели, ще има Fortnite. Не е да игра сам. Защото най-забавно си играеш с приятелите, това си е самия факт. И GTI. За хората, които им е доста странно това. Ще снимам тип видеа свързани с киното. Казвал съм ви го, но някои не помнят. Аз се интересувам от кино, гледам филми не по цял ден. Реално, сега, откак сме под карантина, гледам филми се ради цял ден и освен това играя с приятели, но реално аз съм обвързан с киното, защото интересно ми е. Реално имам любов към киното още от малко, защото обичам да гледам филми, но просто не съм си го признал, защото си мисля, че това е нещо. Ще беше го кажа като модерна фраза, кринч. Но реално това узнах, че не е кринч да гледаш сериали. Не знам защо аз така си смятах, просто като бях малък. Но реално винаги съм имал някаква любов към киното и да гледам филми и сериали и да ги оценявам по някакъв начин. Реално съм го казвал, идеята ми е да запиша надпис с режисура, монтаж или актьорско майсторство в драматичен театър. Това има много време тогава, но реално мисля да правя тип видеа, като свързани с киното. Това ще е на сериали ревю, ревю на филми, класации на филми, класации с актьори. За две думи, разнообразявам контента. Ще снимам на различни разни, защото реално така човек може би се развива. Ако просто си различно, ако стоиш само на едно място, то човек няма развитие. А ако се пристрасиш да направиш нещо ново за себе си и да разгърнеш своя потенциал, който си го потискал през цялото си време, то ти никога няма да стигнеш. Затова решавам да снимам на разнообразни неща. Благодаря за цялото търпение, което изгледах това видео. Това беше от мен. Аз бях Бошко, вие бяхте моят публика. Благодаря за гледането и ще се видим следващия път.